Нотацията R означава да завъртите дясната страна по часовниковата стрелка. Как да разберем, че по часовниковата? Просто си представяме часовник от дясната страна на купчето и я завъртаме. Буквата R с апостроф означава да завъртите дясната страна обратно на часовниковата стрелка. R2 означава да завъртите два пъти. Малка буква R, двата десни реда. Малка буква R2, двата десни така. И R малка с апостроф така. L обаче е лявата страна по часовниковата стрелка, а именно така. L. Това е L. Това е L с апостроф. L2. Тоест L2 е това. Това е малка буква L. Малка буква L с апостроф. Малка буква L2. Малка буква, т.е. нотацията F. Това е да завъртите и тази страна срещу вас. Часовниковата стрелка, като то не е никак трудно. Извинете, май до сега не сте видяли нищо. Но предполагам, че поне сте виждали тази страна, тази. И добре. Но наистина F означава да завъртите тази страна срещу вас. Ето така по часовниковата стрелка. F с апостроф. F2. Малка буква F. Малка буква F с апостроф. Малка буква F2. Малка буква U. Това означава да завъртите купчето, т.е. горната страна, насам по часовниковата стрелка. U с апостроф обратно. U2, т.е. U2. Малка буква U. Малка буква U с апостроф. Малка буква U2. Малка буква D означава да завъртите тази страна по часовниковата стрелка. Аз знам, че е така. D с апостроф, вероятно се досещате, че означава да завъртите така. D2. Малка буква D. Малка буква D2. И малка буква D с апостроф. Б. Нотацията Б означава задната страна да си я представите по часовниковата стрелка. А именно ето така. Това е. След това Б с апостроф. Ама на английски е това. Малка буква Б. Б2. Малка буква Б2. Малка буква Б с апостроф. М. Нотацията М. Това означава да завъртите този ред така. М2 означава да го завъртите два пъти. М с апостроф.